Кои са 10 най-силни в Tokyo Revengers? Номер 10 е Хакай. Хакай е заместник капитан в Томан. Бая е силен, доказва се няколко пъти и се е бил с бая силни хора, като Хайтани бабите, които са бая силни тигъри, в смисъл. Много без знаем кои са Хайтани бабите, а той победи. На 9-то място слагам Мицуя, който е капитан на втората дивизия и той е един от най-близките приятели на Майки. Майки ще ви каже по-късно който е. Бая е добър в боя, показал го е няколко пъти също и е казано, нали, че е един от по-силните в Томан. На 8-то място бих сложил Тайчо, който е капитан, който е шеф на Black Dragon, друга банда в Tokyo Revengers и е по-голям брат на Хакай. Също така в втория сезон реално той бая от нашите хора успя да победи. И друго, което знаем е, че той сам е победил предишната генерация на Black Dragon, така той е станал техен капитан, той е техен бос, което не всеки може да го направи, защото Black Dragon по това време бяха едни от най-силните за времето си. На 7 място бих сложил Баджи, поради простата причина, че той е един от най-добрите приятели на Майки още от детството и са тренирали заедно, така че Баджи знае доста от бойните изкуства, които Майки владее. Баджи може да победи много от керактерите в Tokyo Revengers. И винаги е готов направо да влезе в боя, независимо кой е пред него. Включително да е Майки. Просто ще влезе в боя, да загубя. На 6-то място бих сложил Терано, Сол, и много хора няма съгласни с мен, поради просто причина, че той е силен колкото Майки, но той е силен колкото Бейс Майки, не е Dark Impulse Майки, а Бейс Майки не е. Има хора, които могат да го победят със сигурност. Също, че той реално той разчита най-много на сила, на сурова сила, отколкото на емоции. И това понякога му изигра лоша шега в мангата, вижда се. На 5-то място ще сложа Сенджо, поради простата причина, че и тя е силна колкото Майки, ние знаем това. В битката им с трите най-силни банди можем да видим, че тя побеждава Терано, успява да го надвие и да го победи, което не всеки може това, защото бая хора постъпиха в Терано, а това, че тя може да го направи, тя може да го победи, то толкова лесно, без той да го косне, е много добър знак, че е силна. На 4-то място ще сложа Дракен, поради простата причина, че има някъде свяга човек, буквално пракъл му е One Man Army. Няма нужда дори да обяснявам защо буквално сам се справи с цяла банда Мебиус, сам победи 100 члена на бандата Охала и сам за 2 до 5 минути победи 100 члена на Black Dragon, които по принцип са тегави. Той да го направи с толкова малко време, просто няма да кажа, че това е супер. На 3-то място ще сложа Изана, защото Изана е буквално чудовище. Той е доведен брат на Майки и импулса му е много директен
той възел да действа на емоции и на сила, което го различава от Рано. И реално единственото нещо, което го накара да загуби, беше, че се жертва за Какучо. Ако не се беше жертвал, смятам, че ще да победи сам Майки и всички останали, защото през цялата битка с Майки Зена винаги надделяваше каквото и Майки да направи. На второ място са от Такемичи и много хора тук няма съгласни, защото Такемичи е слаб, нали, колкото и да се доказва, колкото и да се бие, колкото и последен да става, винаги ще е по-слаб от всички в листа, но послагам само заради вижена, силата му вижен, с която може да вижда няколко секунди напреде, защото виждаме като това му помага много в битката последната. И буквално, ако той има тази сила и се бие срещу хората преди него, смятам, че може да победи. И то е лесно, защото той търпи на болка, търпи на кръв, търпи на всичко реално, няма да се придаде лесно, да го шибне някой един път и да падне, няма такъв филм. И на първо място слагам Майки, защото Майки е най-силния в анимето и в мангата. Колкото и да са го били, никога никой не го е побеждавал. Такемичи имаше шанс, но Майки го уби, когато той отключи пълния си Dark Impulse мод. Смятам, че Изана нямаше да се справи с Dark Impulse му. Да, той биеше, но биеше реално бейс формата му, а бейс формата му не е най-великия, нали. Но Dark Impulse, дори в слабата му версия, която видяхме, беше достатъчно силен да победи 20 000, защото буквално в мангата е казано, че той може да победи 20 000 и пак няма да се замуди, а това е бейс формата му, така че слага му Dark Impulse, може би ще видим много повече. И макар и това видео да е много така набързо направено, реално го снимам в 3 часа през вечерта, сутринта, който както го нарича, спи мисъл, но реших да направя видео, защото го обещах. Утре няма да имам никакво време. Ще видя колко мога да го едитна и изобщо даже няма го едитна, просто ще го кача и след някакво време, когато имам повече време, може би ще го направя много по-качествено. Да, както и да е, това е видеото. Лайк и subscribe. Скоро ще кача ново. Имам вече бая записани идеи от последното видео. Имам и много подготвени теми и неща, имам снимки, имам всичко. Така че със следващия видео просто ще надграждам последното видео, което съм качвал. И да, може би следващото видео ще го кача в идните няколко дни, ако не другата седмица, ще видим. Просто трябва съм леко натоварен с задължения. И да, ще пиша в форума, нали, когато мога да направя ново видео и го кача. Така че да, чао!